първи път с вас, така ли е? Да. Значи да кажа няколко общи приказки в началото. Тоест, физиката изпита не ви излиза на януари, изпита излиза на юни. Тоест и този семестър и другия слушате лекции и се явявате на изпит чак август-септември, което по принцип от моя така скромен опит съм разбрала, че до август-септември вие забравяте онова, което сте чули. Затова, моля? Затова по принцип смятам на последното упражнение, първия семестър, същото нещо и втория, да помоля колегите, които водят упражнения, да ви направят по един тест, т.е. аз ще им дам теста, пък те да го проведат. И който там си изкара точките и си харесва оценката. Колеги, не чува ли? Чувате ли ме? Да. Да, значи само колегата не чува тогава. Щом другите ме чуват. Така, което означава, че е хубаво да слушате. По същата логика, може би ще ме попитате откъде да четете. Има един учебник от далечното време, когато аз работех на първи щат в Ухата. Имам написан учебник, но този учебник, освен в библиотеката, вече надали ще го намерите в книжарниците, защото отдавна е изчерпан и не е преиздаван. При което този учебник само в библиотеката му се намеря, обаче аз го имам в електронен вариант, мога да го кача в някой Google Classroom, ако трябва да сверявате нещо оттам. Но пак слушайте и пишете това, което говорим, защото там има много написано. Не всичко, което е написано, се преподава и трябва да бъде научено. Така че това са най-общо така нещата, които имам да кажа. Сега вие, ако имате въпроси, питайте. Има ли въпроси? Ние сега да записваме ли нещо? Така един по един давайте. Сега да записваме ли нещо? Ами сега като започна да говоря по въпросите си, записвайте. Окей, мерси. Така. Други въпроси? Има ли? Да. Ага. Добре. Добре, само че ще ги пратя в два различни имейла, защото може да не се поберат в един. Добре. Няма. Да, като си го пратил, аз учебника по физика със сигурност, защото не съм си в къщи, нали, но учебника по физика със сигурност е в едната от флашките, която е с мен. Ако по математика е на домашния компютър, като се прибера в сряда, ще го кача и него. Така, ако е по флашките, и него ще ви изпратя веднага. Така, сега ще споделя пак екран, защото в физиката, наред с говоренето, се налага да пиша някои неща. Така че пак ще споделя бялата дъска, да се вижда като пишем. И съответно, разбира се, там е повече и говоренето от математиката, но все пак да нещата, които пиша, не да се изказват, поне да ги виждате. Сега се надявам, че виждате моя споделен екран и съответно виждате дъската, бялата. Ако не виждате, кажете ми. Вижда се, нали?
Да, Да. Добре. Значи сега с вас започваме с въпросите. Значи кинематика и динамика на материална точка ще вземем първо. Това са първите две лекции, обединени в една. Запишете си кинематика и динамика на материална точка. Тук много от величините, с които ще се сблъскате и ще чуете днес, ще ви трябват в механиката втория семестър. Там много често тези неща ще се налага да ги използвате даже при решаване на задачи. Така че си отбележете кинематика и динамика на материална точка. И веднага след това ще започна с това какво изучава механиката. Механиката е дял от физиката, която изучава движението на телата, причините, които го пораждат и тяхното равновесие. Основните дялове на механиката са три. Първият, това е кинематика. Втория е динамика. И третия е статика. Сега да видим какво изучава кинематиката, какво динамиката и какво статиката. Кинематиката изучава движението на телата, без да се интересува от причините, които го пораждат. Динамиката изучава движението на телата, като се интересува от причините, които пораждат движение. Статиката изучава равновесието на телата. И най-напред ще започнем с кинематика. Кои са основните понятия в този раздел, преди да говоря за закони и величини? Едно от основните неща е понятието материална точка. Материалната точка представлява тяло без размери, но с маса. Значи всяко тяло, което се движи, можем да го считаме за материална точка. Това е тяло без размери, но с маса. Така, следващото нещо в кинематиката, това е понятието отправна система. Това е координатна система, в чието координатно начало е свързано отправно тяло и с самата система имаме часовник. Значи отправната система представлява съвкупност от координатна система, часовник и отправно тяло. Имаме отправно тяло и часовник. Сега, какво е това отправно тяло, може би се питате? Отправното тяло представлява тяло, относно което се определя покоя и движението. Защото спрямо едно тяло, друго тяло може да е в покой,
а пък трето в движение. Движението и покоя са относителни състояния. И така, следващо понятие, което също е важно, това е траектория. Какво е траектория? Мислената линия, която описва тялото при своето движение, се нарича траектория. И сега въведох основните понятия. Ще се опитам да опиша движението на една материална точка. За целта първо ще начертая координатната система. Със свързаното в нейното координатно начало отправно тяло. Тук имате един часовник, си помислете, който мери време. И нашата материална точка, която при своето движение описва някаква траектория. Тая крива линия, която нарисувах, се нарича траектория. Мислената линия, която описва точката. Нека разгледам материалната точка в първия момент от време М1 и момент от време Т1. И нека разгледам материалната точка в един нов момент М2, да е тя и момента от време да е Т2. Векторите, които свързват координатното начало с положението на материалната точка в дадения момент, се наричат радиус вектори, които ще бележа с R1 и R2. Значи, OM1 е радиус вектора R1 и OM2 е радиус вектора R2. Какво е радиус вектор? Това е вектор, чието начало лежи в началото на координатната система, а края свързва положението на материалната точка в дадения момент от време. Разликата в двата радиус вектора дава един вектор, наречен преместване. Ако свържете М1 с М2, този вектор, който получих, ще бележа с делта R и ще наричам преместване. Значи делта R, това е вектора, който е М1, М2, т.е. вектор с начало края на първия вектор и края на втория вектор. Сега искам да направите разлика между път и преместване. Кой е пътя и кое е преместването? Преместването от момента Т1 до Т2 е този радиус вектор, но пътя е тази част от дъгата, която точката изминава. Е тази лилавата част от дъгата, която точката изминава през своето движение между два последователни момента от време, се нарича преместване. Се нарича път. Значи, това, което трябва да се запомни, че пътя е скаларна величина, пътя има само големина и няма посока, пътя съвпада с дъгата М1, М2 и това е частта от дъгата между двете положения в двата момента от време. Пътя е скалар, пътя няма посока, той има само големина.
И пътя представлява част от траекторията, част от дъгата. Докато преместването е вектор. Преместването има и големина, има и посока. Преместването е вектор с начало, края на радиус вектора в първия момент от време и края на радиус вектора във втория момент от време. Тоест преместването е насочена отсечка, която е векторна величина с големина и посока. Това е разликата между път и преместването. Пътя е част от траекторията, част от дъгата, пътя е скалар, пътя няма посока. Преместването е вектор, той има посока, има и големина. И така, можете ли да съобразите кога пътя и преместването ще са равни? Кога пътя ще е равен на преместването? А кога ще имат една и съща големина? Така като гледаш фигурата, кога пътя и преместването ще бъдат равни по големина? Не. Когато съвпадат. Когато съвпадат. Кога може да съвпадат? Когато са с еднаква посока и дължина, предполагам. Ма добре, така като гледате, пътя е една крива, там розова. Преместването е вектор. Той не може да бъде крива. Кога значи пътя и преместването ще съвпадат? Когато движението е праволинейно, т.е. траекторията да е права линия, тогава пътя и преместването ще съвпадат. Във всички останали случаи обаче пътя е различен от преместването. Значи пътя и преместването ще съвпадат, когато траекторията на тялото е права линия, т.е. движението е праволинейно. Въведох преместване и път. Сега трябва да знаете, че ако знаем закона, по който се променя радиус вектора на една точка с времето, значи сме намерили закона за движението. Ако знаем как радиус вектора се променя с времето, това означава, че сме намерили закона за движението. Така, следващото нещо, искам да кажа, че когато говорим за движение, имаме постъпателно и въртеливо движение. Постъпателно значи движение по крива линия или по права линия, докато въртеливо означава въртене около някоя ос. И така, за да характеризираме едно криволинейно движение, не въртение, постъпателно движение, трябва да знаем величините, съответно скорост и ускорение. За всяко такова движение има средна скорост и моментна скорост. Средната скорост по големина ще я дам е пътя изминат за единица време. Движите се с кола и примерно средната скорост, която развивате за времето на движение, трябва за пътя от точка А до точка Б да го разделите на времето, на което сте се движил и определяме каква е била средната скорост по големина. Да, обаче добре знаете, че макар да знаем средната скорост, във всяка отделна минута, секунда дори, тялото има различна скорост, т.е. има моментна скорост. Моментната скорост ще ви я дам като. Ако я взема като вектор, тя представлява границата,
от преместването за единица време, когато интервала време е безкрайно малък. Или това е първата производна на радиус вектора относно времето. Преместването представлява първа производна на радиус вектора относно времето. Може ли да повторите? Средната скорост представлява, т.е. моментната скорост представлява първата производна на радиус вектора относно времето. Всъщност моментната скорост ни показва скоростта на изменение на радиус вектора с времето. Това показва. Така като гледате формулите, можете ли да кажете единицата за скорост? Не. Единица. В какво се мери? Колата се движи с 80 Километър? километра. В километри се мери пътя. Разстои. Километра в час вече е друго нещо. Километра в час обаче е неосновна размерност. В физиката има една международна измервателна система, наречена Си-система, оттам и идва и наименованието System International, в която всички величини си имат своите основни размерности. В тази система имаме 7 физични величини с техните размерности и 2 математични. И от тях може да получим размерностите на всички други физични величини. Та единицата за моментна скорост, средна скорост, въобще за скорост в Си е метър за секунда. Това е Международната измервателна система за мерките и теглилките. Казва, че скоростта се мери в метри за секунда. Километър в час е неосновна единица. Да, мери се в километри в час, но тя е неосновна. Така, освен скорост, имаме и видео. Моля? Не. Километрите в час, за да ги превърнете в метри в секунда, трябва да направим така. 20 км в час, 1 км има 1000 метра. 20 трябва да го умножите по 1000. Обаче часа в секунди, 1 час има 3600 секунди. Така че трябва това 20 да го умножите по 1000, да го разделите на 3600, за да получите с колко метра в секунда се движи автомобил. Тоест, това трябва да се превърне. Това е ясно ли? Да. Да. Добре. Казахме за скоростта. Следващото нещо е ускорение. Както има средна скорост, ще има и средно ускорение. Средното ускорение ще показва бързината на изменение на средната скорост. Това се пише обикновено А средно и се дава скоростта на изменение на средната скорост за единица време. А средно се дава като делта V върху делта T и означава скоростта, бързината на изменение на средната скорост за единица време. Тук трябваше да запиша средно.
Сега, когато говорим за ускорение, трябва да знаете, че наред със средното ускорение, по аналогия има и моментно ускорение. Моментното ускорение представлява границата на отношението делта V върху делта T, когато делта T е безкрайно малък интервал. Тоест, моментното ускорение представлява първата производна на скоростта относно времето. Това, което търсихме в математиката, сега тук просто само, че се дава като V'. Но в физиката и в механиката по-често величините се пишат като dV dt, а не като V'. В механиката често ги пишете V с точка и това означава първа производна. Моментното ускорение представлява първа производна на скоростта относно времето. След като знаем, че основната единица за скорост е метър за секунда, как да сметна в каква единица ще меря ускорението? Скоростта мерим в метър за секунда. Ускорението в какво ще мерим? Час. Няма как да стане. Гледате формулата и заместваме. Скоростта мерим в метри за секунда. Времето мерим в секунди. Делите и получавате, че ускорението мерим в метър за секунда на квадрат. Това е единицата за ускорение, метър за секунда на квадрат. Това е когато говорим за постъпателно движение, не за въртеливо. Какво се случва, ако имам една материална точка, ето я, и тя се върти по окръжност? Това е оста на въртене. Значи, когато тая точка се върти по окръжност, за нея, освен постъпателна скорост и ускорение, имаме също така ъглова скорост и ъглово ускорение. Ъгловата скорост също е вектор и тя е вектор перпендикулярен на равнината, в която става въртенето, и нейната посока е такава, че ако гледаме от върха на този вектор, виждаме движението на точката да е обратно на часовниковата стрелка. Тоест, ъгловата скорост, пак имаме средна и моментна. Средната ъглова скорост представлява изменението на ъгъла на завъртане за единица време. Значи, помислете си, че материалната точка в първия момент е била тук, в следващия отишла тук. Тя се е завъртяла от М1 до М2 на ъгъл алфа. Сколко се е променило нейното завъртане, това е делта алфа, т.е. от първия до втория момент за единица време делта Т. Средната ъглова скорост се дава също с единица, която представлява радиан за секунда.
Защо не градус за секунда? Защото в Си ъглите се мерят в радиани и не се мерят в градуси. Ако вземем границата на това отношение, когато делта Т клони към 0, ще получим моментната ъглова скорост. Омега. Омега моментно ще бъде равно на лимес делта алфа върху делта Т, когато делта Т клони към 0. Или моментната ъглова скорост представлява първата производна на ъгъла на завъртане относно времето. Така че това е за моментна ъглова скорост. Освен моментна ъглова скорост, имаме и моментно ускорение, както и средно ускорение. Първо ще дам средното ускорение. Средното ъглово ускорение се бележи с епсилон средно и представлява, даже на средните може и да не пиша знак за вектор, средното ъглово ускорение представлява скоростта на изменение на ъгловата скорост относно времето, т.е. колко бързо се променя ъгловата скорост с времето. Ако на това съотношение взема границата, когато делта Т клони към 0, получавам моментното ъглово ускорение. Или моментното ъглово ускорение е първата производна на ъгловата скорост относно времето. Д омега dt. Или както го пишехме, омега прим, някъде по механика може да го пишете омега точка. Да, защото знаменателят трябва да клони към 0. Не, лимеса се пише за моментните стойности. Дали ще е моментна стойност на ускорението, на скоростта, дали скоростта ще е ъглова или линейна, дали ускорението ще е нормално ускорение или такова ъглово ускорение. Винаги за моментните стойности се взима лимес, когато момента е безкрайно малък, когато делтата е клони към 0. Така че при моментните стойности винаги ще имате лимес делта Т клонящо към 0. И взимате да търсите границата всъщност на отношението, което дава средните стойности. Това е смисъла, че се усреднява по всяка средна стойност и накрая се дава крайната средна, дали ще е средна скорост, средно ускорение, средно ъглово ускорение или средна ъглова скорост, това няма значение.
Има ли други въпроси? Добре. Просто ще диктувам, няма да говоря. Добре. Записахте ли дефиниции средна скорост, какво е средна ъглова скорост и средно ъглово ускорение? Аз не успях. Средната ъглова скорост е промяната на ъгъла на завъртане на материалната точка за единица време. Моментната ъглова скорост е първата производна на ъгъла на завъртане относно времето. Сега ще кажа за средно ускорение. Показва скоростта на изменение на ъгловата скорост с времето. Моментното ъглово ускорение е първа производна на ъгловата скорост относно времето. Записахте. Можете ли да повторите за момент на ъглово ускорение? Моментното ъглово ускорение е първата производна на ъгловата скорост спрямо времето. Така. Единиците сега. Дали е моментно или средно ъглово ускорение, в какво ще се мери? Значи без значение средно или моментно, то ще се мери в единицата за ъглова скорост, която беше в радиан за секунда, разделено на секунда. Т.е. става радиан за секунда на квадрат. Средната скорост е в радиан за секунда, ъгловата. Въобще средна моментна няма значение. А пък ъгловото ускорение, средно или моментно пак няма значение, е радиан за секунда на квадрат. Така. Това са основните кинематични величини. Които характеризират движението на едно тяло постъпателно или въртеливо. Казах ви, че динамиката е раздел
който пък изучава движението на телата, като се интересува от причините, които пораждат движението. Кои ще са причините, които пораждат движението на едно тяло? Как мислите? Натиск. Какво? Натиск. Натиска какво е? Така. Значи силите ще бъдат тези, които пораждат движението на телата. Точно така. Тоест, динамиката ще се интересува от силите, които пораждат едно или друго движение. Затова ще кажа, че всяка сила се бележи с F, но силата е вектор, затова винаги в механиката ще я пишете като вектор. И тя има 3 основни елемента. Като вектор има големина, има посока и приложна точка. Приложната точка е мястото, където силата е приложена. Така че, когато говорим за движение на телата, ще се интересуваме от силите, които им действат. На едно тяло обаче могат да действат на брой сили. Тогава как да намеря резултатната сила, която действа на това тяло? Трябва да събера действието на отделните сили. Значи всички сили, действащи на едно тяло, тяхната сума се нарича резултатна сила. Те са вектори, отгоре пишем знак за вектор. И така, съобразно това, знаете, че има създадени 3 принципа, наречени принципи на механиката. Първия принцип гласи, че всяко тяло остава в покой или се движи равномерно и праволинейно, докато външно тяло не го изведе от това му състояние. Това е принципа за инерцията. Всяко тяло ще се движи праволинейно и равномерно или ще бъде в покой, докато външно тяло не го изведе от това състояние. Как ще го изведе външното тяло? Като му действа с сила. Силата е причината за създаване на ускорение между телата и това е доказано от втория принцип на Нютон. Той казва: на едно тяло с маса М, ако му действа сила F, то тя му създава ускорение А такова, че F е равно на M по А. Това е втория принцип на динамиката. На всяко тяло с маса М, ако действа сила F, то тя му създава ускорение А, такова, че F е равно на M по А. Това е втория принцип на динамиката. Или още втори принцип на Нютон. Да, ама знаете, че на всяко действие има равно по големина и противоположно по посока противодействие. Ако вие ударите с ръка по масата, ръката ще ви заболи, защото масата ви противодейства с сила, обратна по големина, на тази, с която вие сте действали на масата. Тоест, това е третия принцип на Нютон. Принципа за действието и противодействието.
на всяко действие има равно по големина и противоположно по посока противодействие. Само че възниква въпроса: двете сили, щом са равни и противоположни по посока, ще се уравновесяват ли? Тяхната сума ще може ли да става равна на 0? Как мислите? Действието и противодействието не могат да се уравновесят, просто защото са приложени в две различни тела. Ето ви го. Едното тяло А действа с сила F1,2 на тялото Б, а пък Б ще му противодейства със същата сила, но обратно по посока. Тоест, действието и противодействието никога не се уравновесяват. Не се уравновесяват, защото са приложени в две различни тела. Този трети принцип на Нютон или го пишем така с формула, или по-лесното е, че на всяко действие има равно по големина и противоположно по посока противодействие. Има ли до тук нещо неясно? Нещо, което не разбирате и искате да повторя или вие да запишете? Да, такова, че F е равно на M по A. Не го изведе от това състояние или докато външно тяло не му действа с сила. Не да му противодейства, а да го изведе от това състояние, т.е. да му действа с някаква сила. Това се има предвид. Така, до тук записахме ли? Или не? Причината за движение на телата, това е силата. Нали? Силата е причината, която кара тялото да се движи. Ако по някакъв начин не действаме на едно тяло, то ще си седи. То няма да се движи. Силата поражда движението на тялото. Сега, всяко движещо се тяло се характеризира с една величина, наречена импулс. Импулса на тялото е вектор, който е равен на масата по скоростта на тялото. Значи това е величината импулс на тялото. Импулса на тяло представлява масата на едно тяло по скоростта на тялото. Импулса на тялото е винаги еднопосочен със скоростта. Тоест, той е винаги по посока на скоростта. Втория принцип на Нютон може да бъде записан и с помощта на импулса. Сега ще ви покажа как. F е равна на маса по ускорение. Тук ще... Ускорението обаче знаете, че е първата производна на скоростта по времето. Да, ама масата е констант. Масата винаги може да влезе зад знака на диференциала, без това нищо да промени. И мога да го запиша като D
М по В върху dt. Да, ама маса по скорост какво е? Това е импулс. И така всъщност силата, действаща на едно тяло, е равна на скоростта на изменение на импулса на тялото. Това също е втори принцип на Нютон. Силата, която действа на едно тяло, е равна на скоростта на изменение на импулса на тялото. Така. И сега вече докарахме до понятието работа и енергия. Не знам доколко от училище знаете какво е работа и какво е енергия, а сега ще се опитам да ги дефинирам. Работата на едно тяло е скаларното произведение на силата и преместването. F по dr. Значи, ако се сещате от вектори, скаларно произведение на два вектора даваше число. Затова работата не е вектор, работата е число, т.е. скалар. Работата има само големина. Работата няма посока. Тя представлява скаларно произведение на силата и преместването. И така, след като работата е скаларно произведение на сила по преместване, да помислим какви знаци може да има работата. Работата може да бъде положителна, отрицателна или нула. Сега ще се опитам да визуализирам кога работата е положително число. Помислете си, имам едно трупче, което се движи надясно с скорост V. На моето трупче действам с сила F, която сключва остър ъгъл с направлението на движение на трупчето. Тази сила върши положителна работа. Значи, ако алфа между силата и преместването ъгъла е между 0 и 90, работата е положителна. Какво ще стане, ако същата тази сила я приложа да бъде под ъгъл по-голям от 90 градуса? Ето този ъгъл да бъде. Тогава силата ще има компонента, вижте, ако я разложите по правилото на успоредника, ще има компонента обратна на посоката на движение на тялото и съответно работата ще е отрицателно число. Тоест, ако алфа е по-голямо от 90 и по-малко от 180, работата ще е отрицателно число. А алфа е ъгъла между силата, която действа на тялото, и направлението на движение на тялото. До тук въпроси има ли? Да или не? Не. И третото нещо е кога тялото не върши работа. Едното нещо е силата да е перпендикулярна на преместването. Това е първия случай, когато работата е нула. Ако имаме сила перпендикулярна на преместването на тялото, тя не върши работа.
Това е първия случай. Втория случай е да имаме действие на сила, обаче да няма преместване. Силата да е различна от 0, а преместването да е 0. Това кога е възможно? Въобще възможно ли е? Да има сила, да няма преместване. Възможно е, що да не е възможно. Тялото е фиксирано по някакъв начин. Не е възможно според мен. Ето, ако бутаме много тежко тяло, ние бутаме примерно един камион, уморяваме се, ама камиона не помръдва. Ние не вършим работа. Това е случай, когато не се върши работа. Има действие на сила, ама няма преместване. Този случай е когато бутаме много тежко тяло. Добре. И третия случай, когато работата би била 0, е ако няма сила, а има преместване. Тоест силата е 0, а пък има преместване. Това възможно ли? Няма сила, пък има преместване. Не. Не е възможно. Ами точно това е. Точно това е. Движение по инерция е това. Колата се движи по наклонен терен, изключвате двигателя, обаче тя по инерция продължава да се премества. Движение по инерция. Да, тогава пак не се върши работа. Ето ви ги трите случая, когато работата е 0. Сега, знаете ли каква е единицата за работа? В каква единица се мери работата? Час? Ами, джаул. Джаул, това го запомнете, защото това съпада по тестовете, разни единици съпадат и запомнете, работата се мери в джаули. Така. Има едни сили, които се наричат консервативни сили. Кои сили са консервативни? Това са сили, чиято работа не зависи от траекторията, по която се премества тялото, а само от началното и крайно положение на тялото. Значи, при консервативните сили, дали тялото ще се премества, ето сега, примерно, това ми е отправната система, и точка А и точка Б са двете точки, между които ще премествам тялото. Ако го премествам с консервативна сила, няма значение по кой от маршрутите ще преместя тялото. Тази сила ще извърши една и съща работа, просто защото нейната работа не зависи от траекторията, по която се премества тялото. Тя зависи само от началното и крайно положение на тялото. Такава е работата на силите на тежестта. Такива са работите на гравитационни сили, на електростатични сили. Нали? Те не зависят от къде до къде ще преместват тялото, те зависят от начално и крайно положение. А как ще го преместват? По крива ли, по права ли, по начупена линия ли? Това няма значение, защото те са консервативни сили. Това може ли да окажем примерно за светкавиците? За светкавиците? Там каква сила има? Там
от точка А до точка Б, но не са в права линия. Те се избират. Изминаването на светлинния сигнал на светкавицата, да. Да. Иначе самата светкавица представлява газов разряд. Нали? Тя възниква, когато газа от изолатор става проводник и това става при много високо налягане, когато между два буреносни облака се създаде много високо напрежение. От това напрежение молекулите на въздуха или на газа между облаците се ионизират, което значи, че вече не са неутрални, ами от тях се откъсват електрони и между двата облака газа вече не е изолатор, а е проводник. Той почва да провежда ток в резултат на свободните електрони, които са се откъснали и в резултат на преминаването на този ток при високото напрежение между двата буреносни облака възниква искра, така наречения искров разряд. И ние виждаме светкавица, а пък тя е предшествана от тътен, но тътена е звуковия ефект на искровия разряд. Звука. Точно така. Това е, нали. Ние това имаме въпрос за газов разряд, но не знам, може би ще е втория семестър. Но защо сега ме попитахте? Да, самия сигнал от точка А до точка Б може да кажете, че е като консервативна сила, но самия светлинен сигнал възниква на тая база, да ви разказах. Така. И я докарахме до понятието мощност. Какво е мощност? Казахме какво е работа. А какво е мощност? Сила. Не. Мощността е работа, извършена за единица време. Това го запомнете. П е мощност. Това е работата, която се върши за единица време. Сега много често тук се бъркате с... Знам, що ми казахте сила, защото има мощност на двигател. Двигателите по принцип много често в неосновната си единица им дават мощността в конски сили. Това не е случайно. Ако трябва да кажете мощност на двигател, било на кола или на някаква друга машина, за улеснение, нали, е сметнато мощността, която развиват двигателите при равномерно движение. И мощност на двигател се намира така: сила по скоростта, която развива. F по V. И затова тук неосновната единица много често на такива двигатели на коли и така нататък са конски сили. Но това е неосновна единица за мощност. И тази единица F по V е валидна само за двигатели. Дали ще са двигатели на коли, дали ще са двигатели, такива мотори на различни машини, при тях можем нали, P, мощността да я търсим като сила по скорост. Като се има предвид, че това е скоростта, която би развил двигателя при равномерно движение. Не при какво и да е движение. Тази формула е в сила при условие, че двигателя се движи равномерно. Това ви го казвам, защото втория семестър, като учите механика, много често, когато се смята мощност на двигател, точно така се смята. Скорост по сила. И там трябва да знаете, че говорим за скорост при равномерно, а не въобще при каквото ми дойде на ума движение. Така. Въобще, единицата за мощност. Виждате, работа за единица време. Работата в какво се мереше?
джаул. А времето в какво се мереше? Секунди. Джаул за секунда, запомнете, това е ват. Тоест мощността се мери ватово. Джаул за секунда, което означава ват. Така. Освен това, трябва да запомним и в какво се мери силата. Единица за сила, знаете ли? F. Това е означение за сила. А единицата, в която се мери силата? Нютон. Силата се мери в нютони. И сега тук искам да запомните уредите, които могат да мерят някои единици, защото тази година ми беше много интересен един въпрос, който си го зададах така на първокурсниците, ваши колеги, нали, сега втори курс, за да видя дали човек има обща култура или дава отговори по смисъл. Въпросът беше с кой уред можем да измерим количеството заряд. И бях дала 4 възможни отговора. Единият беше зарядометър, другият беше